السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Saad bin Ubada, за него разказах от няколко проповеди, разказвам за него. Днес ще разказвам последната част. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато почина, ансар от себе си искаха да избират като халиф от тях. Неговото име казаха Хазам Забишир Масаб също в книгата Набиин каза, че ансар дадоха сила да го правят като халифа и той беше глава на народа. И когато Абу Бакр стана халиф, той преди това той беше имаше равногласие, че той да стане халиф. Затова Ал-Муслим Мауд разилата рано с тази тема разказа толкова и също каза, че важността за място за халифа. Затова аз мисля, че това е много важната и това е нужда от времето. И преди да разказвам от Муслим Мауд разилата рано и хадис и от историята ще разказвам едно нещо. Умейр бин Абдурахман каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато почина, Абу Бакр беше извън Медина. Когато той се върна, той премахайки черша в лицето на пророка саллалаху и селува лицето на пророка и каза, че моя майка и баща да дадат живота си за вас. И вие бяхте жив или сега сте мъртъв. Вие сте много прочистен човек. И каза се името на Бога на Каба, че Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е починал. И след това Абу Бакр и Умар разилата анхума много бързо отидоха към Сифа Бану Сайда. Когато те пристигнаха там и Абу Бакр започна да говори, той е от Корана. Каквото беше откровено от ансар, той е чел всичко. И пророк саллалаху алейхи ва саллям за ансарите какво каза и всички неща Абу Бакр каза и след това той каза, дали вие знаете, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че и ако хората ще вървят в една долина и ансарите в другата долина, аз ще вървя с тази долина, където ансар ще вървят. И след това Абу Бакр каза, о Саад, дали знаеш, ти седеше
когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че халифите ще бъдат от Куреш, добрините ще почават на Курешите, онези, които са лоши, те няма да подчиняват на добрите Куреши. Саад каза, те истина каза, че ние сме визири, мисли, вие сте глави. Това е писано в Муснад Абу Намбал, в Табкатул Кубра, разказвайки за това пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато почина, Абу Бакър изпрати съобщение към Саад бин Убайда, че той да прави бейт, защото хората правиха бейт. И това е народ също прави бейт. Тогава той каза, кълня се името на Бога, аз няма да правя бейт, докато аз да не хвърля всичките, да стреля всичките лъкове. Онези хора, които починяват от моя народ, да воювам с вас, с тези хора. Когато Бакър получи тази новина, това Башир бин Саад каза, о халифа на Расула саллаллаху алейхи ва саллям, той отказа, той отказва, той няма да прави бейт, и той ще бъде убит. И той няма да бъде убит, докато с него неговите деца и неговите народ да бъдат убити. И те няма да бъдат убити, докато племе Хазрач да ги убиваме. И Хазрач няма да бъдат убити, докато Ос да убиваме на Ос. Затова вие да не воювате с тях. И сега стана ясно на хората, те няма да дадат вреда на вас. Че повече хора правиха бейт на вас, ако той отказва, това няма значение. Защото той е сам, на когото останаха. Аз да приемайки съвет на Башир, изостави на Саад. И когато Умар стана халиф, един ден, по пътя на Медина, се срещна с Саад и каза, Кажи Саад, кажи Умар, те така говориха. Аз Умар каза, дали си същия, както преди беше? Саад каза, да, аз съм такъв. Вие имах хилафът. Това е правилно, хората правиха бейт на вас. Аз не правих. След това той каза, не се името на вашия приятел Абу Бакър, разилата ранху, беше по-любим от вас. На Умар каза за Саад, че повече обичахме на Абу Бакър срещу вас. След Саад каза, не се името на Бога. Така се събудих сутрин. Аз не харесвам да бъда съсед на вас. Аз Умар каза, който не харесва на съседа си, трябва той да отива далеч. Саад каза, че аз няма да забравя. Аз се отида там, който е по-хубав от вас. Следвам за Саад на Умар. В началото на Умар той приселил към Сирия. Там пише в Табрат Кубра. Саад за него разказват, че той е правил бейт на Абу Бакър. В Тарих Тибри пише, че от народа му всичките хора правиха бейт на Абу Бакър и за Саад също правил бейт. В Тарих Кубри беше писано, както ви казах, че Муслим разилата анху, който тълкува там много неща той за защо е важно бейт за халифа, какво е място за халифа и каквото Саад прави, какво е това означава.
той каза, то проповеда си, катала означава, че да няма отношение след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато последователите имаха разногласие за хилафът. Ансарите мислиха, че хилафът трябва да е от нас. Ние сме ахли валд. Ако един е халиф от мухаджирин, тогава един трябва да е от ансар. Бану Хашим мислиха, че хилафът е нашето право. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше от нашето семейство. Мухаджирин искаха, че халифа да е от Курайш, защото арабите, освен курайшите, няма да подчиняват на някой друг. Но те не представиха на някой особен човек. Те искаха хората сами да избират. Мусулмани да го някой да избират, той ще бъде халифа от Бога. Когато те така казаха, Ансар и Бану Хашим, всичките бяха съгласни с тях, но един последовател не разбира. Това е този ансари сахаби, на който ансари казаха, че той да стане халиф. За това може би той мисли, че това е унижение към него, или той не разбрал каквото беше значение. Той каза, аз не съм готов да правя бейт на Абу Бакър, Амар. За това в историята пише, че той каза, че уктулу Сада, че убивайте на Сад. Но той не убил на него и някой друг човек. И хората, които са учени в езика, аз Умар означаваше, че да нямате отношение с Сад. В историята пише, че Хазрат Сад постоянно идваше в джамията и се молейки отделно се връщаше и никой последовател говореше с него. Катал означава, че няма да има отношение с него. А Муслим Мауд разияллаху анху, да разказвайки за Саад бин Убада каза, и преди който аз четох статия за този проповед, той каза, че аз в един проповед разказах за един ансари последовател, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина, някои ансари казаха, халиф да е от ансарите, но когато мухаджирин, особено Абу Бакър разияллаху анху, когато мухаджирин, особено на Абу Бакър разияллаху анху, когато мухаджирин, особено Абу Бакър разияллаху анху, казаха на последователите, че това няма да има полза в такава избиране за мусулманския народ, че защото каза, че мусулманите няма да бъдат съгласни да избират така, тогава ансари мухаджирин се събираха за това нещо. Те ще правят бейт на някой мухаджир и накрая Абу Бакър разияллаху анху, всичките се събираха, бяха съгласни. Ансар не бяха съгласни. Абу Бакър и другите последователи и обясниха тази тема, че няма да бъде полезно. Така решиха, че трябва да е халифът мухаджирин. И след всичките бяха съгласни за шестеството на Абу Бакър разияллаху анху. А Муслим отказа, че аз разказах, че когато Саад не правил бейт и спирал себе си да бейт, а Умар разияллаху анху каза, че уктулу Сада, че убивайте на Саад.
но нито той е убил на Саад и нито някой друг последовател прави така. И той беше жив до халифа на Разилатарано, до хилафът на Умар Разилатарано той беше жив. И от Умар Разилатарано той почина в Сирия. Той приселил до Сирия и почина в Сирия. И Айма Селф каза, че катара тук означава не убиване на човека, това означава, че няма да има отношение. И на арабски език има много значения. В урду означава катър да убива някой човек, но на арабски език, когато използват думата катър, това дава различните значения. Едно значение, че да няма отношение. И в речници да пишат, че Умар означава катър. Не беше убиване, това беше откъсване на отношението. Иначе, ако беше с значение с убиване, това Умар Разилатарано, който имаше много сила, защо той не убил на него сами? Или последователите, защо не убива на някой на него? Аз Умар Разилатарано не само не уби него, но в своя, той беше халиф, не убива на него. Някой казва, той беше жив след халифа на Умар и никой не е вдигнал ръка срещу него. Това означава, че катър означава да няма отношение. Това не означаваше да убиват на някой друг. Той е Расад, на отделно от другите последователи, но никой вдигна ръка за него. Муслимът каза, дадох пример, че ако ще гледаме в съня, че той е убит, то означава, че да няма отношение с него. Той разказва един проповед. След това каза, някой приятел каза на мен, че един човек, след това проповед каза, че Саад не е правил бейт, но взеха съвет от него, въпреки че няма правил бейт. Като Абу Бакр разияллаху вземеше съвет от него. А Муслим отказа. Онзи човек, който така каза, това означава две неща. Или, че който аз разказах, това не разказах правилно. Катър, който означаваше, има две значения. Или той дава отговор на моето значение, или това, че това няма нищо, ако няма някакъв бейт на халифа. Този човек така иска да не правим бейт на халифа, това няма наказание за това. Саад не правил бейт, но той дава съвет. Той каза, някой поет каза, че скрити са атрибути на човека, докато той не говори. Когато той говори, то показва своите слабости. Ако мълчи, неговите слабости са скрити. Но когато започва да говори, неговите слабости излизат наяве. Онзи човек, така той каза, че Саад даваше съвет и така той тълкувал на проповед на Муслим. Неговите думи така разказват, че или той казва, че няма значение да прави бейт на халифа, или да показва, че той има много знание, но тези двете неща са неправилни. Няма да има полза да показва своето знание. Това е неправилно толкова, че всеки човек, който ще слуша, ще усне. Последователите за техния живот. Има 3 книги за историята и цялата история за последователите, който история има отношение с последователи, има 3 книги. И те са тези 3 книги. Tehzib Tehzib, As-Sahaba и Abdul Wahab. В тези 3 книги там пише,
Саад, изправяйки на другите последователи, отиде в Сирия, там почина. И някои речници за думата катъл и разказват тази случка. От каза, че от последователи 6 или 7 са Саад. И там има Саад бин Аби Вакас, който беше от 10 човека. Той е стана команден чиф. Той участва във всичките съвети. Знаем, че този човек така каза за проповед на муслиман. Той няма знание, слушайки думата Саад, той не знае, че този Саад е друг и този Саад е друг. Той веднага тълкува моето проповед. Аз не разказах за Саад бин Аби Вакас, който беше мухаджир. Аз то разказах, той беше ансар. Освен тези две, има много други Саади. 67 има Саад, за който аз разказах. Саад бин Убада беше неговото име. В арабите много малко имаха име и в едно село много хора носиха едно име. Ако разказаха на някой друг, с баща му разказаха, или Саад или Саид не казаха, Саад бин Убада или Саад бин Аби Вакас казаха. И където нямаха да знаят за името на, там разказаха мястото. Когато не познаха с мястото, там познаха с племе. За един Саад в историята много разказват, защото неговото име има като името на другите, затова историите пишат за него. Например, ние знаем за този Саад, Хазрази Саад, и знаем хората, които обвинява, че той не знае за разногласи за имената, така той нева, но така той не показва, че той има много знание, но показва слабостите му. Мислята той каза, хилафът е такава нещо, че откъсване от халифа си само унижение. В където той даваше проповед, той каза, че джамията Акса, аз слушах от първия халиф, той каза, дали знаете, че кой беше враг на халиф? И давайки отговор на този въпрос, първия халиф каза, четейте Корана, вие ще знаете, че Иблис беше първия враг. След това Адам стана халиф, Иблис стана против него. След това първия халиф каза, аз съм халифа и който моя враг, той също е Иблис. А муслимът каза, че няма съмнение, че халифа не е като пророк. Това не е задължително, че той да не е като мамур. Адам беше мамур и също беше халиф. За Дауд също беше мамур и също беше халиф. И така. Ал-Масих алейхи вассалам е мамур и халиф. И всичките пророци, те са мамур и те също са халифи от Бога. Както всеки човек е на едно място е халиф, и така пророците също са халифи. Но са такива халифи, които не са мамури. Но като подчинение и в тях и в пророците разлика. Както трябва да подчиняваме на пророк, трябва да подчиняваме на халифите. Но в тези двете подчинения има една разлика. И тази разлика е, че подчинението на пророка, за това подчиняваме, че той дава откровение на Бога и пречисти сърцата на хората. Но халиф, неговото подчинение не подчинява на него, той дава откровение и той е съвършение пречистване за това, че чрез него системата за откровение продължава. Че откровение дойде на пророка, то е почива на това, че система на пророка и продължава, то е център за това халифа. За това Вакиф
И опитни хора казват, че пророците имат съвършено воje и халифите на второ място има воєни. Исмате сура. Зато в същата джамия, на същия минбар и в петък прия халиф, аз слушах. Той каза, вие в моите, показвайки някои мои слабости, то вие не може да откажете от това подчинение. Няма да стане така. Който Бог ви казва това подчинение, който Бог каза на вас, вие не може да излизате от това, защото тази работа, за която аз станах, това е различно. И това е единство на системата. Това трябва да подчинявате на мен. И където за пророците Бог, Божията традиция е, че освен слабостите на човешки слабости, за единството на Бога, да, това е важно за възпитанието на народа, който Сажда Сахав, който имам забрави. Но че народа да знаят, когато те забравят, може да прави. Пророк Сарасъм също забрави. И той след това прави Сажда Сахав. Неговите всичките дела в защита на Бога. Делата на пророците в защита на Бога. Там за че всичките дела са в защита на Бога. За халифите традицията на Бога е, че всичките дела ще бъдат в защита на Бога, който е за развитието на системата. Ако ще правят някаква грешка и те няма да постоянно ще продължават, които да ослабват на системата и победа на исляма да стане като сражение. За уважение на системата, които те ще вършат такива дела, защита на Бога ще стане с тях. Ако ще прави някаква слабост, Бог ще ги направи. И Бог е защита на делата на халифа. Затова казваме, че Бог самия прави халиф. Това не означава, че халифите не могат да съгрешат. Това означава и от техния език или дела Бог ще поправи тази грешка, или техния дела, или езика не поправят грешка. Той ще промени резултата на тази грешка. Резултат ще бъде добър. Ако Бог така желае, халиф да казва такова нещо, че резултат да е не е хубаво за мусулманите и може би ще има, че джамаат няма да има развитие и ще иде назад, това Бог с скритите неща ще промени резултата и джамаат няма да отиде към долу. Джамаат ще напредва към развитието и това ще стане в сърцето на халифа, че той прави грешка. Това ще изпълни момента, но пророци са съмнени. Исмата Кубра и Исмата Сугра, те имат двете исмати. Те са центъра да поправят системата и те са центъра да пречистят делата на последователите. Това е важно, че халиф да не центъра за и пречисти делата, но може че той да е по-малко от другите на Божии хора, където има такива халифи, които са центъра за пречистване делата и за центъра за системата. И там може да има такива халифи, които в пречистването е по-малко, но за системата
те ще бъдат другите напред. Но всеки човек във всяко положение трябва да ги подчинява, защото системата има отношение с политика на джамата. Някой означава какво е политика за джамата. Тук думата сясат. Което означаваме, че това е негатив. Това дума използват хората. Някои политиците пътнаваха тази дума, да дадат вреда и да не вършат добре. Но в истината, в речника, това означава, че система как да върви. Както система да, това е сясат, политика. И след това, с добрина и знание да върши работа, да спира греховете, да усили системата, това означава. С разум и с знание и за международни отношения да има сила, това е сясат. Всичките позитивни неща са свързани с тази дума, но както ви казах, те с уяс, забравяйки истинското има, заради делата на политите и заради своите грехове, ние променихме значението на тази дума. Тук муслим Мауд Разятала тук използван сясат за позитивно нещо. Те са тези всичките неща, които аз разказах. Системата, който разум и знание, атрибути, които трябва да имат. Каза, че системата свързва с джамати политика и в халифа гледаме, че те спазват системата на джамата. Най-първо трябва да спазват. И също така, той обяснява, това е важно, че религия стане пълна и да разпространяват религията, те трябва да гледат тези неща също. Системата на джамата да върви правилно и също проповед за религията и да стане по-силна религията, трябва да пред халифа. Затова Бог в Корана, където разказа за халифа, там той каза, Бог ще засили на тяхната религия и ще даде победа на тази религия. Тази религия, която халифа ще представи, то е в защитата на Бога, то е малка защита. Той каза, че те могат да правят грешка и халифите и може да имат разогласия помежду си, но те са малки неща. Както за няколко проблеми, аз Абу Бакр разилата рано, ето Умар разилата рано, имаха разогласия. До днес в Мухаммадия заради тези проблеми, те нямат едно вярване, но то е в малките неща. В основните неща няма да има разогласия. И срещу това ще има единство. И те халифа ще даде светлина на света, да казвам, че някой човек, не правейки бед, той ще стане на това място, където ще стане това, който прави бед. Това означава, такъв човек не може ли, че бед е система, какво означава? За съвет трябва да мислим. Един експерт, дали той не е от религията, може да вземаме свет от него. Муслим Мауд Разятара в Наджалба взе един англичанин адвокат. Това не означава, той взе съвет от него за религията. Битката Ахзаб, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Салман Фариси, взе съвет от него и каза, в вашата държава какво ставаше? Той каза, че в нашата държава купиха
мястото. Той каза, това е много правилно, така купиха мястото, за казват газва Хандак. Но въпреки това, ние може да казваме, че Салман Фарси в битката той беше по-опитен от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той нямаше място за битката, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше място. И тези работи, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям свърши, аз Умар не можа да свърши такава нещо. Във времето на той не беше глава на някой войска Салман Фарси, беше и до друго време. Един аспект дали той е от другата религия, може да вземаме съвет от него. Значи аз бях болен и вземам съвет от англичани лекари. Означава, че аз взех съвет от тях за религията и за системата на хилафът. Или това, мисля на тях на същото място, на където са последователи на обичания Масия алейхи салам. Вземам съвет от последователите, тяхното място е по-велико от другите. Това означава само това, че аз взех съвет за лекарствата си, само за един отдел. Взех съвет от него, или за особено нещо взех съвет. Мисли, Саад бин Убада, ако някой, където имаше опит, взеха съвет от него, от Саад бин Убада, за материално нещо, и той дал съвет. Това не може да казвам. Това не може да казваме, че той участва в съветове. За него няма такава традиция, където пише, че даваше съвет колективно. Традициите това разказват, че изоставяйки Медина, той е приселил към Сирия и последователите мислиха, че той няма връзка с системата за халифа, че който почина, че бесове или англите убиха на него. Че последователи не харесваха, когато той почина, но всеки човек, англите вземат душа, наказва, че англите или бесовете взеха неговата душа, че той така почина, че Бог го взе, че беше от последовател от битката Бадър и врагове, да не стане така, че той така да стане, но той беше ударен. Разказвайки каза, те всички традиции разказват, той нямаше това влияние в сърцата на последователите, както трябваше да има, който той взе. И последователи не бяха радостни с него, че ще едино биха на него. И някои хората казват по-строги думи. Аз не искам да рецитирам тези думи, че мислейки това, че някой човек не правейки бед на халифа, ще бъде част от система на халифа. Това е срещу учението на исляма. Онзи човек, който така ги мисли има, че той не мисли за какво означава бейт. Саад бин Убада почина Коран в Сирия, когато Умар стана халиф след 2 години и половина, Хиджр Аскалани за той почина в Сирия Бусра, това първия град, който мусулманите победиха. И в Медина тогава знаеха, че той почина. Когато били Мунабе, били Сакан, бяха граници в хората, някой случай, някой човек. Те ниче глава на Хазрат Саад бин Убада убихме, ние хвалихме, стрелиха на него, той починаха и хората имаха страх, хората взеха на този, когато Саад почина.
Саад имаше нужда, когато убиха на него и той почина на място. Асад бин Убада почина в халифа на Умар. Има разногласия, когато той почина. Някой каза 14 хиджри, някой каза 15 хиджри и някой каза 16 хиджри. Гроба на Асад до Дамашк и в едно село Малиха има него гроб. Табакатул Кубра пише това след това. Те разказвам за две починали и ще рецитирам техния джаназа. Сайед Мохаммад Сарвар Шах Сахиб в Садран член беше в Садран Ахмадия Кадиян. 8 януари той почина и беше 85 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. От малко времето имаше рак, но с много търпение той търпеше своя болест и до крайно време той изпълняваше своите задължения. Той Мозасогра суба от едно семейство беше пърнана Сайед Абдурахим Сахиб. Беше последовател на обитания Масих алейхи салам и дядо Молви Алимдин Са беше много учен човек и поет. Неговия баща и в съня Сасаб гледах, че той дойде в моя дом. Неговото име дайте Сайед Сарвар. В началото той учил в район Катък. След това той свърши бакалавър и стана учител. И след това асистент беше. Audit office отдел той работи. И след ретайрмент той 85-та година той дал своя живот да служи на джамата. Четвъртия халиф в 96-та година да някой работи на него. Той също прави умра. Маркази аудитор. Като един човек комисия прави на него четвърти халиф. Той беше на същото място за аудит. До 9 години той беше като Садър Каза борд и така с много важни комисии той беше член до тази Садър Махмудия. Беше президент. Той много беше добър в работата си и като аудитор той работи като дълго време. Четвъртия халиф Нямам Тала в едно писмо каза, че вие работите за много добър начин, за и много харесах, че вие нямате страх и с много дълбоко вие мислите за своя програма, той навършил своята работа и няма кой друг ще ви спира и също дал молитва за него. Назъм Сахиб Дарул Каза Кадиян. Всичките отнеси в Каза той обичаше и за жалбите много бързо решаваше и много внимателно четеше нещата и решаваше с много добър начин, даваше много добър и в много дълбоки неща той вземаше съвет от Бога. Негова зет, доктор Тарик, сега в Нур Хоспитал Кадиян той е синьор медикал. Постоянно се молеше таджуд намаз. В джамията Мубарак се молеше, когато той стана много слаб, не може да върви. Имайки помощ други, той отиваше в джамията. В първата линия седеше в петъчна молитва. До вечерта късно се молеше навафил и се молеше в джамията. Назир Ала Кадиян също пише, той имаше много атрибути, много предаността и гостоприемлив беше и много трудолюбив беше. Помагаше на бедните и за подчиняване на своите офицери. Много силна връзка имаше с халифа и посъветваше на другите да подчиняват на халифа, беше муси. И всичките синове и дъщери сега работят за джамата. Неговия малкият син Сайид Махмуд Ахмад
като фармацевт в хоспитал Кадиян работи. Двама братове, Сейед Танвир Ахмед, доктор Тарик Ахмед са вакфи зиндаги. Те работят в Кадиян и така малкият зет Сейед Хасан Хан, той също служи на джамата доброволно. Докато Сайфзада Мирза Васим Ахмед Назриалът беше, винаги с уважение прави одит и пушеше въпроси, че само Мирза обичаше най-повече на хората, а Мирза Сайф много хубаво отнася се към него. Той, помнейки за неговите обич, плачеше, много уважаваше на Дервишане Кадиян и с много преданност той прекара своя живот. Студентите на джамия той много ги обичаше. Нека Бог да уличава неговото място в рая и неговите деца да вървят на неговите стъпки. Второ джаназе госпожа Шокат Гохар Сайба, който доктор Латиф Ахмед Кураши неговата жена беше, и Молана Абдул Малик Хан Сайб Ташрия беше 5 януари, тя почина, беше 77 годишна. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя ще се благословите на Бога Мусия. Тя се ражда в Агра и неговия баща Молана Абдул Малик Хан Сайб като мраби работеше. И след това с родителите Хайдрабад, Дакан, след Пакистан, те отидоха в Карачи. В началото тя учи в Карачи. Тя беше много напред в учението. Имаше хубава позиция от детството. Тя служи на джамата. За Насрат беше секретарка. И в Карачи Насрат беше на първо място, когато тя се омъжи с доктор Латиф Кураши Сайб. Той учеше в Медикал коледж, когато е в Англистан. Тук тя дойде. Тук свършвайки учението, доктор Сайб, третия халиф, когато пише, казаха, че елате в Пакистан, ние да работите в Фазли хоспитал. Тя също отиде в Пакистан, но това е рава служи на човечеството. И така тя много служи на системата на. Тя много работи за леджна рава. И всеки човек, всяка жена и момиче знае за нея. Моя майка Сайфзади Насра Бегам, когато беше за леджна рава, тя каза, че тя беше генерал секретар в неговата комисия. 15 години тя работи така. Тя също взе тренинг от нея. Тя с много добър начин свърши работа в Централна Азия, като секретарка тя работи. След това генерал секретар Марказия Пакистан прави. 6 години тя там работи с много добър начин. И заради когато тя болна, тя изостави работата. Но пак, когато имаше възможността, тя служише на джамата с различни начини. До 50 години тя служи на джамата с различните отдели. И всяка жена, която е работила с нея, хвали на нея. Със съседите много беше добър, помагаше на бедните, гостоприемлива беше и раздаваше данъка закат по пътя на Бога. Всички тези атрибути бяха при нея. За вакф дейт тази година, когато зових, и веднага тя дал своя чанда, преди тя да почине. На 5 тя почина, когато зових, тя веднага дал своя чанда. Доктор Кураши Сайб пише, че 50 години тя беше идеална жена, идеална майка, сестра и дъщеря бе. Един доктор не пише тук.
Тя беше идеална булка и свека беше с тях. Тя много служи на тях. Като майка тя служеше на своя свекърка. И давайки един добър пример, тя отиде в другия свят. Много болна беше, но работеше в дома си и беше много търпелива в болестта си и търпеше болестта си. С халифа имаше много силна връзка. Тя изостави. Мъж, доктор Латиф Краши, 33 синове и 2 дъщери. 2 синове и 1 дъщеря са доктор, инженер. Един син, всички са учени и с много труд децата. Тя каза, една дъщеря каза, че тия не носиш глава, дрехи. Тя каза, каквото пазя харча за вас, за учението. Искам, това е моите баджути и моите дрехи. Те вие да имате хубаво учение и да станете полезни за джамата. И да работите за джамата. Истински да са неща тия гледаше. Много са неща, което си децата пишаха и бъдниха. Една дъщеря каза, че ти ще учиш в този медикал коледж. Аз в нея гледах и там ти я взе място да учене. Има други са неща. За благословията Бога много добра жена беше. И за своите сестри тя гледаше. Сина Абдул Малик каза, служише на джамата от дафтар леджна, офисър леджна до дома си, Дарлум. Пеша дойде и никой не усува. И в съседите си и на Байрам растеше сладкиши. Казаше, че ако ние се бъдем свързани с религия, Бог няма никога ще изостави на нас. Дъщеря каза, че когато аз имах деца, които живеят в Америка, винаги каза, че в Америка, в Европа, да пазят децата, да много обичаш на своите деца и да имаш като приятели. Че така е да атмосфера в дома си, те да прекарват повече време в дома. И една дъщеря каза, медикал коледж, момичета каза, правиха байкот за деца Махмади. Плачех, майка ми съвети ми. Защо плачеш? Това е търсия за пророците. На където ти вървиш. Каза, че пише, за Ахмадите, ако имаше проблеми, Бог няма никога ще изостави на теб. И така ти имаше успеха в изпитите. И тези другите, лошите момичета не имаха успех в изпитите. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и нейните деца да вървят на нейните постъпки, да станат добрини, да служат на джамата и с халифа, да имат постоянна връзка да имат. Както ви казах, след молитвите ще цитирам невидимото намаз джаназа, ще рецитирам за двама. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر